Моят възлюбен ме зове, вика ли ме? Имам тази надежда. Как е възможно, откъде се появява тази идея? Наистина ли ме забелязва? Този прекрасен принц, толкова мъдър, възлюбеният син на отца. Слушай, той зове, чуваш ли гласа му сладък, като нежни дъждовни капки, скъпоценна мелодия. Няма никой толкова любящ, толкова чист и нежен. Топлината на сърцето му ме привлича към него. Защо се съмнявам в това, когато истината е ясна? Сърцето му е пълно с доброта, любовта му ме освобождава. Слушай, той зове, чуваш ли гласа му сладък, като нежни дъждовни капки, скъпоценна мелодия. Няма никой толкова любящ, толкова чист и нежен. Топлината на сърцето му ме привлича към него. Любими мой, зовеш ли мен? Мен, твоето непокорно дете. Бягам към теб, ръцете ти са широко разтворени. Слушай, той зове. Слушай, той зове. Слушай, той зове. Чуваш ли гласа му сладък, като нежни дъждовни капки, скъпоценна мелодия. Няма никой толкова любящ, толкова чист и толкова нежен. Топлината на сърцето му ме привлича към